Експериментът на Здравей България продължава. Сега ще видите Анна Мария. Тя е на 11 години от театрална школа. Разбира се, че съгласието на родителите е получено за екипа ни. Участва в експеримент. Ще разберете какъв. Пред съдебната палата, облечена добре и след това облечена не толкова добре. Същото момиче ще влезе в елитен столичен ресторант, отново в две роли, като добре облечено дете и после като бедно дете с мръсни дрехи. Ще видите дали реакцията е една и съща при единия вариант външен вид и при другия вариант външен вид. Екипът работи по темата. Отново да ви кажа Сатина Ивелова, Благой Момчилов, Мартин Вълчев и Алекси Костов. Гледайте. А след това в студиото Цветелин Кънчев. Здравейте. И психологът, който работи с деца основно, всъщност детски психолог, Анна Жукивская. Заедно с тях гледаме експеримента на Тина Ивайлова и след това коментираме. Обикновено децата, които ходят бедно облечени по ресторанти и са припознавани като просечета, обикновено, господин Кънчев, те са циганчета, така че ще огледаме и тази страна. Дали по имаме... ресторантите? По улиците и по ресторантите. Да, по ресторантите. Но така, ще видим дали има и етнически момент в реакциите да, на хората. Да. Гледаме. Аз съм Анна Мария Стоичкова, на 11 години и участвам в социален експеримент. Аз загубих моята учителка. Ние ходихме от Пловдив тук и не я намирали, не много студено. Каза да я чакам тук. Еми, и те бяха тук и не са ни мои съученици. Се заиграхме, се загуби. И тя каза да се чакаме тук, ако някой се изгуби. Направо го речи. Благодаря. Добре ли чакаш? Еми, не е тото. Здравейте. И ви участвате в един социален експеримент тук. Вървяхме там и я видях, че ти самичка, никой не идва при мен. Върнах и питах какво става. То видях, че самичка, нали, отидох на там до метрото и се върнах. Все пак, нали, са моите, те са дитрепери. Така, всъщност. Бях човек, не знам. Детето стои, че замръзва, студено му е. Очевидно има някакъв проблем. Момичето беше спряло преди това. Реших да видя за какво става въпрос и ако може да й помогнем. Това решихме да изчакаме, да видим. Реши има резултат. Ако нямаше, вероятно в полицията щехме да се обадим. Беше ми студено, трябваше да казвам, че ми беше студено, треперех. Хората ме подминаваха и ме гледаха странно. Само едно момиче дойде и ми помогна. Каза, че ще остане с мен и ми даде якито си. Ще маса, докато майка ми дойде. Ако може. Ако не ви преча. Еми, не знам. Тя каза, че ще дойде. Аз нямам телефон на себе си. Не мога да ви... Благодаря ви. Благодаря. Извинете, тук свободно ли е майка ми? Няма... Каза тук някъде да изчакам. Свободен ли е стол? Не. Добре, благодаря. Добре, благодаря. И като това ще става? Добре. Много съжалявам. Тук при вас свободно ли чакам майка ми, не знам къде е. Мога ли тук да седна, смисъл? Ако не ви преча. Благодаря ви. Thank you.
Ако ви досаждам, извинете, а обаче тук свободно ли да изчака майка ми? Няма да ви досаждам. Какво? Извинете. А, не искам пари нищо. Само да попитам тук свободно ли да изчакам майка ми. Не искам нищо, само тук свободно ли да изчакам майка ми. Не е свободно, добре, благодаря. Извинете, има ли свободно място при вас да изчака майка ми? Сенсена. Не искам пари от вас, мисля. Ами ако може, всъщност не искам пари от вас, само да изчака майка ми. Ами някъде навън не знам къде е всъщност, не си. Ами не, тя някъде навън правото. Еми, сега след малко ще дойде. Не знам си. Няма да ви преча. Много ви благодаря. Наистина. Извинете. Много ви благодаря. Благодаря, никъде не се намира добри хора. Да. Първо, защото хората са изморени от това, че ги преследват за пари. Извинете, може ли да изчакам тук майка си, ако не ви е проблем? Ами ако не ви е проблем, всъщност. Добре. Благодаря ви. Извинете. А тук свободно ли да изчакам майка ми? Просто тук свободно ли? Извинете, ако ви... Какво се случи? Не, нищо, просто се притеснявам при другите да отиде. Ама обиди ли те някой? Не, нищо не се е случило, просто... Тук в заведението, когато бях облечена с дрипи, хората ме обягваха с отвращение и не искаха да ми помогнат. А ти защо се разплака? Ами разплаках се от притеснение, защото ми стана гадно. Много хора ме отбягваха, даже да имаш е така ми направи да се махам и ми стана гадно. Какво ще запомниш от този експеримент? Ами ще запомна, че не трябва да съдиш хората по външния вид. Има такава поговорка, по дрехите посрещат, по ума, изпращат. Затова аз няма да се държа така с хората от по-бедни семейства.